Хора, днес ще играя на Грани Butter's Mod пак. Hard мод, т.е. ще се пробвам да мина Грани Butter's Mod пак, да Twins на Hard мод. И в някой друг видеоклип може да се пробвам да мина на Extreme или на Impossible. Но, както знаете, аз не съм много добър в Грани, затова няма как нито да мина на Extreme, нито на Impossible, защото на Extreme я броят, че се едно е Impossible, а пък на Impossible говорят, че едно е Madness. О, да! И като се досетих, някой ден може да пробвам Грани Madness, но и да не я мина. Нека да започнем с видеоклипа. Не забравяйте да се абонирате и да ударите лайк бутона за още такива видеоклипове. И така, нека просто да започнем с играта. И да, в края или са някъде на екраните ви ще излезе името ми в TikTok. Да, създадох си TikTok канал и в момента на екраните ви ще излезе точно името ми. И първият ми видеоклип по принцип е на игра, а не на точно на Грани. По принцип аз в TikTok ще правя видеоклипове на мисии, т.е. как минавам мисии. Изчакайте. Как минавам мисии, например като отиди и вземи чука, убий двамата и еди какви са такива мисии. И да, в TikTok само такива видеоклипи ще правя, обаче първият ми видеоклип е на TikTok игра. Може да отидете да го гледате сега, ако имате TikTok. И да, казах по принцип, няма да снимам на такива видеоклипове с някакви игри, а ще просто ще направя в канала ми в TikTok само видеоклипове на Грани, там какви си мисии. Разбрахте ма? Някакво екran повече. Разбрахте. Сега така, ако някой дойде. Никой не. Тоест никакъв предмет няма, бе. Значи... Така да не трябва да направя. Тремпи-лимпи, опа-па, факи, човек. Аре, майко. Сега отивам отвънка да взема мелена. Пазуки. Когато идоха толкова сбързо. Майко. Те излязоха ли отвънка, че... Само не знам дали има музика, докато гоня, защото спрях музиката. Познайте какво. Трябва с музика да го пусна, иначе няма да има чейс мюзик. И затова ще играя
с музика, за да ви нерви. Аз по принцип си игра на грани без музика, ама в видеоклипи, т.е. на Бътърес от Мукпак и то да Twins, дето по принцип трябва да има Chase Music. Аз по принцип обичам да играя с Chase Music, за да знам кой ме гони и че ме гонят. Аз не знам защо не гледам на земята. По принцип почти всички играчи, освен повечето българи, не гледат ейти на земята, а гледат ейти. Аз преди бях тъй, дето почти не знах как се играеше. Казах ли, че имам музика? Бъде си там. Аз така взимам така кода. Сега, какво да направим? Ай, това ще правим. Учи добре, не мога видя. Трябва да видя, че трябва да идва тук, за да знам кога да отида. Сега съм да видя тук двамата изделка. Учам се как бабата не ме видя. Не! Голямо импресионистка. Чек. Няма време да учите другата страна, защото... Да, знаете защо. Защото те двамата дойдоха. Какво е? Нищо. Така искам. You want to play hide and
Двамата отивайте там. Аз ще затворя така зората. О, трябваше да събора ти, бе. Трябваше да събора капака на колата. Малка. Викал съм то. Посетих се. Сега. Вижте към е плана. Не, о, къде? Хора, чуйте, може да се създам някой ден канал, в който да играя на някакви по-различни игри, като просто ще видите. Не само страшно, по принцип този YouTube канал, дето в момента гледате, т.е. моя канал е само за страшни игри. В принцип в момента ви говоря за някакви други игри, като например Brawl Stars, други... Чекайте се, не знам каква друга игра да измисля. Грани, ти малко... Трябва да взема ренча. Тоест... Ето оръжие вече не ми трябва. Вземай ренча бързо.
Какво после трябва да го изведа? Защото буквално ключа е в плен. Ключ? Не. Бабата дойде тук, нали? Дядото трябва да дойде по-рано. То той се става точно тук наблизо. Не. Казах си, че няма ми трябва. Лара, той е тетра. Добре. Добре, да не пускам нищо, защото, нали, езикали двамата са на едно и също място. Дам ти. Така. Да, ще ми трябва всичко това. Аре, бе! Искате ли да направя това, което си мислех да го направя, докато играхме Грами Бътери Смут? Да те двамата в едната живея. Дядо, давай бързо. Ами, знам, че в момента ще тръгнат да ме убият. Но гледа. По-добре. Чачка чух. Този звук за така, за заключена врата, че просто се стресах. Да, аз стреля. Аз съм нагоре. Защото... Моля те. Там няма да има нищо, само ще има част от... част от пистолета. Не му бъде. Аре! И какво ми трябва тук? Нищо. Този боб.
Сега хора, по принцип ме резима да минавам гарани. И затова днеска няма да правя видеоклип. Днеска направих видеоклип, т.е. този видеоклип в момента. И просто не мога да се изкажа. Аз ще мокните ли? Просто ме мързи да направя видеоклип, в който да мина на пълно гарание. И просто да, 100% някои хора ще си кажат, ма човек, защо просто защо просто правиш видеоклип? Тоест, защо правиш видеоклип? А просто не снимаш изобщо. Защо просто не спреш да правиш видеоклипа? Хора, отидете в YouTube канала ми и вижте уж най-новото ви видео и вижте отпреди колко време. И затова в някой друг епизод ще се пробвам, т.е. в някой друга част ще се пробвам да мина видеоклип. Да, разбрахте, в някой друг видеоклип ще се пробвам. В някой друг видеоклип ще се пробвам да мина крайни батареи с мотопак. И нали казах ви, че един ден, т.е. в един друг видеоклип, дете играх на крайни батареи с мотопак, хард мод, и се пробвах да минам, но не я. И там кога казах, ако искате в някой друг видеоклип ще ви кажа, т.е. ще снимам на видеоклип, как да си изтеглям грани бътъри с модпак. И да, до другия видеоклип, в който ще ви покажа как да си изтеглите грани бътъри с модпак. И от мене чао. Казах.